вземайте по да растат децата самички, каквото и нещо. Виж как се го гледам аз стои. 32-то ли, не знам. Като станах на 30 години, станах баба. На 40 станах прабаба. И тъй сега, вика, той имаше един жена там при Росен Петров, вика, кажи нещо за твоето младини. О, викам, защо ме караш да се разплаквам, бе, мой човек? То толкова хубаво беше, като се спомням. Много хубав беше. Вървим с моите хасанчи по ръките, така пергърнати, вървим. Аз мълча, то слуша, после то мълча, аз слушам. По едно време викам, аде, ако се ловиш, че кака чака на обувките. О, какво стана, не знам. Ама то вече са пръкна нашето първото дете. Как няма какво да я правим, то прати ми да паси на хората козици. Тъж ли обаче, то детето, като легнало по сенките на круще, транзиторите, музиките, тиши козите на хорската лесерда. Ма вика мене съдилището е досълно, ама аз казващите ръцете, викам. Я бе представи, Дургаро съдя, един гладен коза. Няма ли да отиваш на хорската лесерна? Ще отиваш, как няма да отиваш? Защо тогава викам, даваш 15 дена партийна школа и камъчки да чука с гумен тучук? О, я досек са. Ма как да е, момчето порасна, голям работа стана. Голяма отиде на София, вика, да го разказа що и, да сега дърпа. Отиде на София и вика, хади майко, лада ма посещаваш. Натискаш, вика, на третото копче на асансьорите, как идиш, натискаш третото копче и си на третото етаж. Аз натискам третото копче на блуса, натискам, когато се ще става, то асансьора не тръгва. О, Боже, натискам второто, първото не тръгва. Дойде тук един господин, вика, ти госпожа, аз не да знам, че съм госпожа. И вика, къде ще отиваш? Викам, ще отивам на третото етаж. То натисна там нещо, хайде, качихме са. О, вика, моето момче, сега вика, ще ходим на културно влечение. Добре бе, мама, добре бе. Аз тук са шашавикната с голямата София, къде ма захараш, там ще отивам. Аде, вика, първо ще идем на балет. Балет ли? Тото изима така стърси и съчуващи качаболи, никъде няма да отивам. Балет, залет, нищо да чувам. О, вика, хади, добре. То много добро, детето съгласява със всичко с мен. Вика, хади ще идем, вика, на опера. О, пера, всеки месец, пера, мене тук главата, ръцете болят неща и да чувам за опера. Ох, вика, какво да ме правиш, кажи нещо друго. Вика, хади ще отиваме на мач. Хади да видим каквото и нещо. Отиваме то публиката, дан, шашуга до ръците. Много некултурен. Отиваме сега, то вика, той ноти отбор. Бялото муза е зелено гаща, той другото отбор. Жълто панталони, жълто гащи. Как да правя с работа да лечи? А тук хубавото има, като са юрнаха, те сам злати да гонят тази топка, ама да я гонят, като те ръпнаха, 15 минути топката не слиза. Те ходиха да пит на кафе, защото топката пада влашна. По едно време едно черно човече вика, дан заспиш? Влакан ще изтърваваме, защото. Грай се, моето момиче, грай се, дан заспиш сам. Топката, вика, сега ще има дуспа. Излиза от едното отбор. Чисти подметка засилва, пада. После другото идва. Аде, от другото отбор. Катрите топката, ама мрежата на конци. А сега сте плакали, ще идеме с алголитния клъчи. И като гредата на трески, гол нема. Ама викам да моето момче. Хаде да моето момче. То виж публиката бе само. Tu седи отгоре, то ще ма затрупат. Викам, не може да ма измъкнеш. Вика, взех да му мърмора и то вика, хади века да та връщам. И ма върне, чак обратно ме върна откъдето съм дошла. Какво ще ма прави? Тъй той е моето младен, пак не искам, че
Много се разплаквам, много хубаво и пак да друго да разказвам за младостта няма. Ама, вика ми, той имаше един друго жена там, при Росен Петров, вика, кажи ми, ти сега какво мечта имаш? Какъв искаш да станеш? Каза да ма баламъсва. Викам как? Сега. Аз да ти кажа, имам един много скромен мечта. Сега ще ставам президентка. Ама, що да няма началото на България един умен жена като мене? Нали? Що да няма? Да знаете колко работи ще правим. На всяко село, на всеки град ще има по 5 мола. На всеко село, на всеки град ще има по 5-6 магистрали. Ще направим безплатно да има едно ракета, а ти ще дойдеш на първата разходка. Който иска безплатно да ходи да види там има ли, няма ли живот, какво става горе на луната. Който иска ще ходи съвсем когато поиска. И безплатно кораби. Да се качат пенсионерите. Сега са махали с бутиките казамайни. Дайдат да видят какво става по света. Ама и друго безплатно, толкова много работа ще има, че как да ви казвам сега, то вика Росен с нея, вика, той вика дума безплатно, вече го няма, българското речник. Как го няма българското речник, бе? Как го няма? Като на мене тока ми е безплатна, водата ми е безплатен, чапът някой часовник имам безплатен, той всичкото и това безплатен, как няма? Хади вика, добре, хади вика да се разправим повече и хади вика сега казваш тук едно дълго изречение, да довършваш. Аз казвам не как да говорят, ти да казваш нататък. Им ко да казвам, викам. Нека да дърдорят, нека се кекорят, нека да спорят, нека да марморят, на мене хеч не ме пука. Върнах ми сам да го хубаво беше. Сега, моето момче да отиваме на къщи, салдолет, както искаш, жълтли, зелени, червени, както искаш, на всичко да може да им съм тук, нали? Да, ще ги почервиме. И плюс и остави, каймата беше мразен, то сигурно е, че смекна да прави кефче да едем и после да скъсявам на панталоните краката на трябва и пак ще дойдем да ви видим тук ли се да избягате.